най-югоизточната част на България се крие един истински рай, където безкрайни плажове и древни гори се сливат с китни селища, пазещи духа на миналото и зува на съвременността. Чудесата на това приказно място, събрани заедно, удивяват, пленяват и зуват към споделени мечти. Царево е изящен черноморски бисер, който събира хубост, динамика и усещане за нещо незабравимо. Няма и как да е иначе. Тукашните плажове са сред най-добрите в световен мащаб. Лятно време те са място за нестихващи емоции и незабравими спомени. Цветният полъх е навред, а морето с радост привлича своите нови приятели. Безкрайното крайбрежие на Странджа планина е прорязано от множество малки дерета. Уютните заливи и панорамните брегове на Царево са неустоими. Славата на тукашните екологични плажове Корал и Силистар, липите и листи, зеленото очарование на Кастрич и магнетичното устие на река Велека са само част от любимите летни скривалища на поколения откриватели, за които морето и планината са нещо цяло. Дивата хубост на Странджа пази най-старите гори в Европа. Тяхното изключително значение, непокътнатата флора и фауна, са гостоприемен дом за тайнствените горски обитатели, но и за любителите на загадъчни приключения. Затулени параклиси, прастари дървета, тракийски светилища и забележителната архитектура на царевските села са ключ към едно от най-големите съкровища на България. Всяка година, край празника на светите Константин и Елена, в село Българина става празник. Прочутите нестинарски игри привличат внимание отблизо и далеч. В старинната църква се извършва специален църковен ритуал. С шествие хората се отправят към местността Влахов дол, където се провежда пищен събор на съседните странджански села. Когато падне нощта, започва същинския нестинарски обред. В ритъма на музиката изпълнителите изпадат в транс и заиграват в огъня, понесли иконата на свети Константин и Елена в ръце. Танците върху огън са неизменна част от вековната култура на Царево и неговите жители. Тайните на тукашната жизненост изглежда се крие в спойката между хора и природа. Това може да бъде доловено във фолклора и традициите, които местните хора пазят с огромна любов и отговорност. Тя може да бъде видяна и в историческите артефакти, които се съхраняват грижливо в музейните сбирки и с общината. Нейната изящност се вижда из разкошната украса на тукашните старинни храмове, в които се преплитат сюжети от общото балканско минало на народите, оформили облика на Царево през вековете. Царево умее да посреща своите гости. Независимо дали е жарко лято или приближава Коледа, в Царево винаги е пъстро, весело и забавно. Тук културата е уважавана, празниците са вдъхновяващи, а настроението като за пиршество на сетивата. Без звук и вибрация, истинска форма на Точно така! Именно Царево е сърцето на българската ривиера. Това се доказва от отличните условия за туризъм и неизчерпаемия ресурс от блага, с които са дарени тези брегове. Очарованието на града може да се открие по главните улици и пешеходните алеи, край кейовете с накацали лодки и с скришните заливи по крайбрежието на Странджа и навред из тази китна земя. Царево е повече от усещане. Елате и го усетете. С сърф край фара на Ахтопол, край цъфналите зеленики на Кондолово, в прохладната прегръдка на резервата Силкосия, по безкрайните плажове на Царево,
с коктейл в ръка или на лодка по Велека, в ритъма на сезоните и усещането за преживяна радост. Днес Царево изживява своя пореден възход и очаква своите нови приятели. Те ще бъдат посрещнати топло и подобаващо, защото тук хората са гостоприемни и добри, спокойни и ведри, както природата с нейната разлистена хубост, както шума на морето по изгрев, както въжделенията, които избухват в синьо всеки път, когато се докосвате до онези жадувани, тихи мечтания.